Имам радостта да кажа здравейте на всички и да ви приветствам наживо, без медицински маски, макар и в дигитален формат, на премиерата на третия том от поредицата «Историческа социология на наказателните политики в България» с автор нашия колега професор Мартин Канушев. Третия том, който тук съм го сложила зад себе си, е озаглавен «Наказателните стратегии в демократичното общество». Той отново е издание на Нов български университет и, нека споменем в началото, още художник на корицата е Веселин Праматаров. Книгата ще бъде представена от професорите Христо Тодоров, Екатерина Михайлова и Димитър Вацов, които са сред нас тази вечер. А накрая ще имаме възможност да чуем и за самият автор, както и да се включите с въпроси и коментари около книгата. Преди да дам думата на колегите, ще си позволя да споделя едно мое лично впечатление от премиери на книги. И това е специфичната едновременност на неедновременното, с която според мен се характеризират тези представения. На какво се дължи тя? Дължи се според мен на това, че някои от присъстващите все още не познават съдържанието на книгата. За други вече вероятно са я прочели, тъй като тя излезе още през есента на миналата година. Трети пък се интересуват от по-финни анализи и от по-базисни тези на автора, които са свързани с цялата трилогия, с всичките три тома. И вероятно очакват да чуят нещо в тази посока. Молбата ми е да се съобразим с това, че сред нас са и студенти, и специалисти по темата, и така да може за всеки един от тях да бъде интересно. Да дадем думата тогава на професор Екатерина Михайлова. Благодаря ви много. Всъщност получава се така, да аз да направя въвеждащото изказване. Мислих да наслагвам след колегите. Добре, започвам с това, че наистина Мартин Канушев, нашия колега, е направил нещо много впечатляващо. Това е третия том от «Историческа социология на наказателните политики в България» и разглежда нещата, свързани с постсоциализма и явленията, които се развиват, разбира се, на базата на това, което имаме наследено от времето на социализма, защото и до ден днешен България, наказателния ни кодекс е от 1968 година. И това е друга голяма тема с всичките идеи, за да имаме една съвсем нова наказателна политика с приемането на нов наказателен кодекс, но виждам, че сред участниците има хора, които са съвсем вътре в материята с наказателното право, и там ще внимавам да не направя някоя грешка. Впечатляващото за мене като юрист за това, което е направил Мартин Канушев, е, че от една страна показва едно много сериозно познание на всички правни актове, които са свързани с наказателната материя. Като се почне от първия наказателен закон от 1896 година, на който той обръща много сериозно внимание, и той наистина заслужава това, защото е действително един много сериозен опит, не и постижение на българските юристи и държавници. Това е една от гордостите на Константин Стоилов, че успява да стигне до приемането на наказателен закон. През разглеждането на всички останали нормативни актове, които са свързани с наказателната материя по време на Търновската конституция, които са извън общите принципи, които имаме в наказателното право, което се модернизира през наказателния закон. Имам предвид извънредното законодателство, което започва и продължава след 1944 година, в това число и през наредбите, закони. И след това много детайлно и внимателно, разбира се, всички етапи, през които минава социалистическия наказателен процес и на материята, свързана с наказателното право. Тоест, това, което искам да кажа като юрист, че
прочитайки това, което е направил Мартин, разбираме, че това е наистина много сериозен изследователски труд, в това число не само с закони, но в този последен сборник може да срещнем и доста практика на Конституционния съд, което само по себе си е предизвикателство за един човек, който е извън на материята на правото, в смисъл друго е учил, друго е работил. Но разбира се, не е само това, което е в този трети том. Всъщност, освен познанието, което има, той ни дава един поглед и разрез защо са се случвали определени наказателни политики през изследвания вече не само на нормативни актове, а на практика. Изобилства с огромен доказателствен материал и този том, което е свързано с изследванията, с цялата документация, което означава, че Мартин Канушев е влезнал в много навътре в процесите, които са протичали в наказателната политика. Без да се спирам на съдържанието, защото, както стана въпрос, различни подходи има за представяне на книгата, но тук специално все пак искам да маркирам в този том няколко теми, които за мен лично бяха така по-любопитните. Разбира се, темата с първите актове, свързани с промяна на наказателното право след демократизирането на България и това, както той го определя и на моменти, и хаотично, и несистематичен подход на законодателя към направените промени и да създаването на основа пък за избояването на някои не особено симпатични явления, които и до ден днешен срещаме в областта и на икономическата престъпност и корупцията. На второ място заслужава внимание това, че той се е спрял и е разгледал доста подробно този процес на промяна на наказателното законодателство във връзка с първо присъединяването ни, а след това и след членството ни в Европейския съюз, което рефлектира в наказателното право, макар че наказателното право не е от тези политики, в които имаме обща наказателна политика. Дори това е една от причините, например, някои от страните в Европейския съюз да се откажат и да не поддържат създаването на Европейската прокуратура, именно за това, че наказателното право се разглежда и като част от суверенитета на държавата и не бива да се намесва прекалено много отвънка с влияния как точно да се прокарва тази политика, но тук всъщност много хубаво той е показал в кои аспекти се влиза, като тероризъм, организирана престъпност и така нататък. Третото нещо, което искам да отбележа и ми се струва важно в този том, е, че е обърнал сериозно внимание цяла глава има свързана с специализирания наказателен съд. Тема, която е актуална и в момента и струва ми се ще бъде актуална и в следващите месеци, дори и в предстоящите парламентарни избори, които предстоят, защото част от партиите фокусират именно върху създаването на този специализиран наказателен съд и дали не е необходимо неговото премахване за това, че практиката, която имаме пък до момента е такава, че не води до особено добри резултати. И самата глава е озаглавена, без цялата да я прочитам, или как да не в кавички противодействаме ефикасно на организираната престъпност. Тоест, този щекотлив въпрос въобще не е избягал от вниманието на Мартин Канушев, а и той го е развил. Не по-малко важен и проблематичен, говоря проблематичен, защото влиза често в обществени дискусии с крайни настроения, е и темата за смъртното наказание и доживотния затвор. И тук просто искам да го поздравя за това, което е направил. За мен тя беше изключително интересна да я прочета, защото той
а не само проследява нормативната база на българското законодателство от създаването на наказателния първия наказателен закон, но и го подплатява с много сериозен доказателствен материал, като брой присъди, изпълнение на присъди. И виждаме един разрез за това, че първия ни наказателен закон е гледал на смъртното наказание като изключително средство в много малко случаи за много ограничен кръг лица. В смисъл, изключени са били жените, непълнолетните, лицата над 65 години. И как след това в социализма вратата се отваря много повече с новите наказателни закони и разбира се и след това е разгледан и въпроса за промяната в наказателния закон, който води до това да отпадне смъртното наказание и да се появи доживотния затвор с и без право на замяна. Но това е, ако трябва да кажа от всички глави, които прочетох, за мен тази беше най-любопитна, не знам дали е точната дума, но понеже хваща един проблем, който като че ли всеки се произнася по него. Всеки има мнение по темата за смъртното наказание и доживотния затвор. Мартин много добре е анализирал всичко и не е избягал от собствена позиция. Задал е проблемния въпрос какво да правиме с серийните убийци, примерно, и изнасилвачи. Но в същото време е давал и отговори. Това ли е целта на наказанието, когато се извърши едно престъпление? Не можах много да избягам от това, че съм юрист и не влезнах толкова в темите на социологията и философията, но мисля, че там има достатъчно хора, които са днес на тази среща да говорят по тази тема. Така че ще спра до тук. Надявам се на Христо техниката да се оправила. Благодаря много. Сега давам думата на професор Христо Тодоров, ако той успее да се справи с техниката. Ами, значи аз няма да си пъм камерата с надеждата, че това ще направи малко по-стабилна връзката и ще се опитам това, което съм подготвил да го кажа дълго, да го кажа кратко, защото не знам машината до кога ще ме тъй в системата. Сега, най-напред искам да кажа, това е важно да се каже, защото този том не е просто сам за себе си. Той е третата част от едно много голямо и много мащабно замислено изследване. Значи, това изследване от три части е в обем от близо 1800 страници. Значи, става дума за нещо много, много сериозно като замисъл. Понеже едно изследване, той за това е избрал да има, тъй да се каже, обща линия на отбелязване на главите. Те са общо 6 глави, но не е така, че да започват главите с всяка във всеки том на ново, а са общо 6 глави за трите тома. И сега, значи, то си е, разбира се, всяко от частите си има встъпителна част, има си съответно библиографията, има си накрая списъка на нормативните актове, с които той е работил. Това смятам за много ценно, че ги има, че ги има тези списъци. И има накрая в този том едно доста дълго заключение, което той е дълго, защото е заключение всъщност на цялото изследване. И сега да кажа самите, така да се каже, основни водещи идеи на изследването. Какви са? Първата от тези идеи е, че през повече от 140 годишната история на модерна България не съществува единна наказателна политика и затова за наказателна политика не може да се говори в единствено число, трябва да се говори в множествено число, това, което Мартин прави през цялото време.
Има няколко наказателни стратегии за контрол върху престъпността. Те не са част от общ замисъл, а всяка от тях се проявява в определен социално-исторически контекст и трябва да отговаря на определени задачи на държавната политика. Тези наказателни стратегии не са сводими една към друга и са реализация на политики на упражняване на наказателна власт и на производство на нужното за това знание. Сега, нужно е все пак да го отбележа, макар че всеки, който е разгръщал тия книги, го знае това нещо, че духа, че изследването на Мартин е проникнато и е осъществено в духа на Мишел Фуко. Той иска да разбере по какъв начин в различните периоди на българската история се организира взаимовръзката между три величини – правото, властта и истината. Затова и жанрово това изследване принадлежи към жанра на така наречената аналитика на властта. Аналитиката на властта си поставя за цел да разкрие механизмите, по които в даден социален контекст се конструира господстващо разбиране за престъпност и за престъпник. Сега Мартин говори в по-ранните части на своето изследване за три оси, които взаимодействайки се конституират престъпността. Това са властови системи, научни дисциплини и форми на себеразбиране на субектите. Сега, трябва ясно да се каже, че социологическата аналитика на властта не е правна теория на властта, докато правната теория се съсредоточава върху понятията суверенност и легитимност, социологически анализ търси формите на господство, въплатени в наказателните политики. И сега как върви? Върви така. В първата част са разгледани наказателните политики от приемането на първия наказателен закон до 9 септември 1944 година. Тук са важни два подпериода. Единия период е на конституирането на наказателното право в страната до края на Първата световна война. Втория подпериод вече е периода между двете световни войни, когато се появява една специфична тенденция. Това е тенденцията да се приема законодателство, чрез което да се защитават интересите на държавата. Това е доста рискована работа, както се оказва по-късно, защото тези закони за защита на държавата, закони за защита на нацията създават една много благоприятна почва за един тип наказателно право, което доста волунтаристично наказателно право, което се установява след 9 септември. След 9 септември вече става се установява у нас съветския модел. Тук отново има два подпериода. Единия подпериод е тогава, когато през единия подпериод има по-силна такава наказателна репресия, защото се води класова борба или под рубриката изостряща се класова борба има по-остра наказателна политика. Тук има и другата опасност, че пък има едно отстъпление от основополагащата идея за индивидуална вина. Тук се появява колективна вина, това е колективна вина на класата, на експлоататорската класа, на буржуазията. После вече след 60-те години, втория подпериод, когато вече има след 82-а година, когато става една реформа на наказателното право от нас, се появява наред с тенденцията към защита на обществените отношения, се появява и тенденция към постепенно намаляване на наказателните репресии и засилване на усилията за ресоциализация. И сега третата част вече, тази, която пар екселанс сега ни занимава, тя се занимава с наказателните политики след политическите промени, след началото на политическите промени у нас. Тук има няколко съществени неща. Първото нещо е това, че самото, тъй да се каже, преучредяване на държавата,
създава един вакуум и една хаотична среда, в която, която се оказва благоприятна за престъпността и то за определени видове престъпност. Институционалният ред на държавата е разклатен. Тук се появяват такива неща, като демократизацията на живота, реформирането на наказателното право според изискванията на членството в Европейския съюз и така нататък. Много неща играят. За част от тях професор Михайлова говори. И има един процес такъв на фрагментирано и в известен смисъл неподредено, айде избягвам думата, хаотично строителство или провеждане на наказателните политики. Сега има неща, които той отбелязал специално, на мен пък ми направи много добро впечатление, точно защото е, така се каже, социологически плодотворна, тая част, където Мартин говори за хибридните форми на наказателна политика и особено за пробацията. Значи, това е, че пробацията много добре илюстрира тая по-обща теза, че в една динамична, бързо променяща се и хаотично променяща се среда има място и за такива хибридни форми. И сега в заключение това да кажа. Значи, за кого е това изследване? За кого са тия книги, тия дебели книги, тия 1800 страници, точно 1796 страниците на трите изследвания? Ами на първо място те са си книги за социолози и социолозите просто аз бих казал, че всеки един, който малко или много се докосва до социологическата проблематика на престъпността и наказателната политика, трябва да ги прочете тези книги. На второ място, това са книги за юристи, защото тези книги предлагат един друг зрителен ъгъл към проблематика, с която юристите така или иначе се занимават. И на трето място, аз ще кажа, аз съм в третата група читатели, това са книги за хора, които се интересуват от историята на България. Защото тук ние виждаме една картина на историята на България през точно определена призма. И това е именно призмата на наказателното право и на наказателните политики. България изглежда, всеки, който гледа сериозно на тия неща, по доста по-различен начин, гледана от този зрителен ъгъл, отколкото когато я гледаме през призмата на общата история. България не изглежда чак толкова хомогенна, целенасочена, по някакъв начин устремена на някъде си и така нататък. Тя изглежда доста, нашата история изглежда доста по-накъсана, с крачки напред, с крачки назад, с проби, с грешки, с утвърждаване на определени неща и така нататък. Изобщо една жива историята. В последна сметка искам тук да похваля Мартин, не просто като човек, който прави историческа социология, но човек, който има и реален принос към познаването и осмислянето на историята на нашата страна. Това е всичко, което бързо можах да кажа. Благодаря ти, Христо, за тези важни методологически отношения, бележки, извинявайте, нещо се разсеях. И сега предлагам, разбира се, да се включиш след това и в дискусията, ако са останали важни моменти, на които искаш да се спреш, но да дадем думата сега и на професор Димитър Вацов, да ни представи своя прочит на третия том в контекста на цялата поредица, може би отново. Благодаря ви, колеги. Аз съм като трети говорител, съм значително улеснен от професорите Михайлова и Тодоров, които представиха в различни аспекти книгите на Мартин, този монументален тритомник. Аз съм съгласен, аз съм от групата читатели, както Христо посочи, които ги вълнува
историята на България, но бих добавил, че начинът, по който работи Мартин, дава и още една възможност, възможността да мислим сегашното си настояще. Не просто историята на България, нашето настояще тук и сега в България, която, разбира се, е част от по-глобални процеси. Не е просто национална държава. И ще кажа, да, този анализ е социологически или по-скоро, който той прави, ще си позволя един висок термин, той е трансцендентален. Ще поясна за неспециалисти философи. Кант прави една разлика между формална логика и трансцендентална логика, като казва, че формалните логици се интересуват от логическите форми, от законите на мисленето, с оглед на това как да се мисли по необходимост, как да се извлекат инферентните, казват философите, как да се извлече максимална ефективност от законите на мисленето, за да се мисли точно, бързо и ясно. Докато трансценденталната логика, казва Кант, се занимава с друго нещо. Тя се занимава с същите форми на мисленето, само че се опитва да види какви са съдържанията, които тези форми могат да обработят. И всъщност Мартин, макар и през Фуко, остава в тази традиция, само че на съвсем друго ниво. Той се интересува от наказателното право, но не от гледна точка на неговата пряка ефективност, тук и сега, а от гледна точка на формите на живот, които това наказателно право проектира. И тоест, какви са онези начини на живот, които се считат за нормални, които биват толерирани, привилегировани в различните правни системи, в различните законодателни актове, кои са онези форми на живот, които биват считани за отклонени до степента да бъдат обявени за престъпления. И неговата оптика, която прави този анализ, какви са съдържанията, които формата на закона предполага, това е трансценденталният анализ, в различни исторически периоди, но освен това и през различни призми, защото, както подчерта и Христо Тодоров, Мартин многократно демонстрира, че законодателството, от кой да е период на историята на българската държава, не е хомогенно. Във всеки един от периодите, то в реалния законов текст, в наказателния кодекс и обкръжаващите го други юридически актове, влизат различни представи, различни стратегии за това кое е наказуемо, как трябва да бъде то наказано, какви са причините за това наказание. Когато на времето четях първите два тома, бях изключително впечатлен от начина, по който Мартин Канушев реконструира първо в първия том, начина, по който още Стамбулийски през 19-та година и след това прогресивно през 20-те и 30-те години на 20 век, в корпуса на либерално-демократичното законодателство, зад което седи Търновската конституция, постепенно биват инжектирани извънредни законодателни мерки. С закона за наказване на виновниците за първата национална катастрофа от 19-та, с закона за защита на държавата и с множество от 24-та и с множество други актове. Това извънредно законодателство, както каза и професор Тодоров, инжектира огромно количество произвол. Можем да кажем, позволява държавен терор, блокирайки или, така да се каже, размивайки ограниченията, които стандартното, защитаващо индивидуалните права, либерално-демократично законодателство прави. И най-впечатляващото за мен бе, че Мартин изключително успешно показва, че този тип извънредно законодателство, разработено още в демократичната, макар и клоняща към авторитаризъм трета българска държава, същите тези мерки юридически биват усилени в степен при създаването на основите на тоталитарната държава след 9 септември. С акта за защита, с закона за защита на народната власт от 45 и чрез множество други мерки. Когато говорим за първите два тома, а това пряко ни касае, защото ние покрай пандемията сме в ситуация постоянно да обсъждаме какво означава извънредни мерки. Доколко може да се посегне на индивидуалните права и гарантираните чрез тях свободи на гражданите,
доколко могат заради в името на ефективността да се прескочи разделението на властите на едно или друго ниво. Това са неща, които пряко ни касаят и на които Мартин е показал генеалогията, която е изключително положителна. Това нарича, дори казва, в българското право се е оформило легална династия, легалната династия на изключителния случай, на изключението на извънредността. Когато мислим за това в ситуация на спешност, в ситуация на защита на населението, да въвеждаме извънредни мерки, не е зле да си припомняме през какви фази на брутален държавен терор, пак повтарям, дори и в борбата срещу партизаните в 40-те години на 20-ти век и особено в борбата срещу буржуазията на комунистите, когато взимат властта, какви форми на терор са били допуснати и да се стараем да не ги допускаме отново. Това е едното ми послание на базата на неговите неща. Сега ще прескоча, минавам на третия том, ще прескоча тази изключително интересна реконструкция на това как деконструирането на системата на социалистическото право позволява разграбването на държавата в началото на прехода. Това е изключително важна тема. Може би тя обаче заслужава според мен отделен коментар. До някъде професор Михайлов е засегнал. Аз ще скоча направо отново към края на книгата, където Мартин казва, че днес през анализът на правните документи, на наказателно-правните стратегии, е видим, както той го нарича, един преход от понятието за опасност, което се размива, към понятието за риск. И сега тук може би е най-фукуянския, но и най-монументалният момент в тридомника на Мартин. Това е една тема, която върви от първия том и която бива развита и завършена в третия. По следите на Фуко, Мартин показва как идеята за суверенна власт, върху която се крепи класическото модерно право, идеята за това, че всеки един индивид е свободна личност, която има свободна воля и в този смисъл е отговорен за своите постъпки, което го прави и съответно подсъдим при провинение. Идеята за това, че освен това суверенна е юридическата власт, която разбира се представлява суверенитета на държавата, т.е. суверенен е съдията, който според своята свободна воля и на базата на рационален преглед, пълен преглед на доказателствата, отсъжда вина или невинност. Цялата система на правото лежи върху тази конструкция, която е нейна базисна утопия. Само, че Мартин, последите на Фуко, показва през историята на българското право, как още в царство България, в Третата българска държава, постепенно правният суверенитет бива заместен и допълван от един нов тип управление, от един нов тип дисциплинарна власт в термините на Фуко, при което все по-голяма става ролята на експертите, най-вече на психиатричната експертиза, но на криминални, социални антрополози, социални работници и така нататък, които се явяват експерти по всеки един наказателно-правен казус. При това тези експерти, както той многократно показва, полека-лека тежестта на присъдата, на преценката за деянието, минава върху тях. Съдията някак си олеква за сметка на експертизата, която трябва да реши доколко субектът не просто е извършил дадената простъпка, а доколко той е опасен, доколко неговата простъпка е опасна. Кога е опасна простъпката? Веднъж, когато е взета в състояние на вменяемост, когато субектът е бил на себе си, криминалният субект. И втори път, когато има риск, бидейки направил своя избор съзнателно и рационално, да повтори тези избори, т.е. да ги превърне в рецидив, в правен текст. Казано. Този постоянен мониторинг на това доколко е опасен субектът за обществото, полека-лека измества въпроса за неговата вина към въпроса за неговата обществена опасност.
Пока това го е показал в общия му контур, Мартин го показва блестящо през конкретната правна материя на, трите държави, на трите правни устройства от освобождението до днес. На царство България под егидата на Търновската конституция, на комунистическото законодателство и на съвременното демократично законодателство. Любопитното обаче, до там да се стигне, че в някакъв смисъл съдията вече не решава от себе си. Той не е суверен. Суверенетът, така да кажем, започва да изчезва. Съдията вече дори не е и виновен за взетата присъда, защото тя е взета като регистрация на, на мненията на психиатрите, социалните работници и експертите от всякакъв тип, които са привлечени по всеки един съдебен казус. Суверенитетът отслабва, все по-важно става не дали субектът е виновен, а доколкото е обществено опасен, каква е степента на неговата опасност. Това е третиране, това е дисциплинарно третиране на, на живота по, в термините на Фуко. Но работата не свършва до там. Намесва се и една трета, пак Фуко я назовава, макар тя при него да е най-слабо разработена тази материя, било политика или било власт, една трета стратегия на управление, която вече пък Мартин по един изключително интересен начин показва как се внедрява в съвременната правна уредба. Показва го, че с един, ще го разкажа с неговия пример, с конкретиката на примера, как все по-важно става не колко е опасен даден конкретен субект, даден индивид, колкото правната система все повече се пренастройва към социални мерки, към мерки на превенция на риска за обществото, която превенция на риска се извършва със средствата на мониторинга, вече не на индивидите един по един, на персоните в лично качество, а чрез мониторинг на населението, би казал Фуко, чрез наблюдение и профилиране, можем да кажем чрез метаданни в съвременния свят, на статистическо профилиране на поведението на индивидите, но като част, като единици от една голяма социална съвкупност, каквото е населението и обществото. Мартин по един прекрасен начин показва как полека-лека наказателното право и правото в по-общия му вид, наказателното право се ориентира по онова, което в гражданското право се мисли като гражданска отговорност. Не е толкова важна вината при застраховка гражданска отговорност на кого е, колкото да се, така да кажа, да се съразмерят и частично да се покрият щетите. Това е възможност калкулативно, предварително да се изчислят рисковете и тези рискове да бъдат авансово, така да се каже, неутрализирани чрез икономически мерки. Това става все по-действен принцип и дори в наказателното право, където все повече наблюдаваме тенденция на изчисляване на риска на поведението на индивидите, което при това вече не са толкова важни, разбира се, при процес те са важни, психиатрите, но при отгледна точка на общото социално управление на системите за сигурност, все по-важни стават администраторите и статистиците. Можем да кажем и социолозите, не знам защо не го казва Мартин в книгата си. Стават все по-важни тези, които могат чрез вероятност на математика и чрез подходящо аранжирани модели на дефиниране и категоризиране на рисковете да правят модели за превенция на бъдещи неслучили се все още злощастни събития. И тази система на управляемост, тя влиза вече през... Китай, да речем, въведе официално от началото на тази година чрез така наречената система на доверие или система на социален рейтинг, вероятно сте чували за това. Държавата чрез различни свои официални органи, чрез правителството и Националната банка, профилира всеки един от своите граждани във всяко едно отношение, къде ходи, за какво си харчи парите, откъде получава пари. Така че тези метаданни формират неговия рейтинг. Ако ходите често на бар, ще ви падне рейтинга,
И ако е твърде често, могат да ви откажат да ви продадат самолетен билет, за да пътувате в чужбина или да ви откажат работна позиция. Мартин настоява, че дори в нашите съвременни западни общества вече се появява един такъв профайлинг на потенциалните рискови субекти, които вече не са взети като конкретни субекти, като физически конкретни хора. Те са третирани като виртуални единици, които могат да бъдат управлявани виртуално. Но че тези форми на управление вече до голяма степен, той казва, формират общества на две скорости. В нашия случай циганското малцинство е третирано по този начин. То е профилирано като изначално рисково, като мерките са на неговото ограничаване, неговата частична гетоизация в пространството, чрез запазването на работни места, които да поддържат ниско квалифициран труд, каквато е чистотата в София, която можеше отдавна да бъде модернизирана, ако не трябваше да се дава работа на много хора, които нямат квалификация за друго и така нататък. Няма да изпадам в антиутопични сценарии, но напредването на тази тенденция, която Мартин проследява и през правните стратегии и документи, е доста рискова, защото ние можем спокойно да си представим едно кастово общество, в което всъщност вече няма нужда и от съд, и от съдия. А може би единствено алгоритми ще изчисляват нашите действия, а някакви хора ще решават как да се дефинират единиците на алгоритмите. Благодаря ви. Благодаря много за това изключително интересно изказване на професор Вацов. Междувременно получих заявка от страна на професор Бояджиева, която също би искала да се включи и да сподели своите разсъждения върху тритомника. Давам и думата, ако има готовност да се включи. Здравейте, колеги! Вие чувате ли ме? Да, сега те чувам. Да, добре. Че аз също като Христо няма да си включвам камерата, защото може би ще имам проблеми с връзката. Така, благодаря за тази възможност. Впрочем, моята роля доста се облекчава, защото колегите много аргументирано и подробно представиха достоинствата и привлекателността, бих казала, на този труд на Мартин. Но аз все пак се изкуших да кажа още нещо, което струва ми се по някакъв начин обобщава поне моето впечатление от работата на Мартин и е така мой отговор на това, защо тази книга е наистина важна и наистина оригинална и стойностна. Значи аз смятам, че и оригиналността, и основните научни постижения на осъществени от Мартин анализ проистичат от възприетата, убедително аргументирана и успешно реализирана изследователска стратегия. И тази стратегия има няколко характеристики. Аз тук ще отбележа само три, които според мен са особено важни и така да се каже гарантират успеха на това изследване. На първо място, за мен, може би, защото съм социолог, монографията е безспорно доказателство за евристичния потенциал на социологическия подход. Значи, без да омаловажава и отчитайки техните достоинства, Мартин се отказва от криминологичната перспектива и от тази на юридическата рационалност, която при условие, че и двете са достатъчно привлекателни, особено когато става въпрос за книга. Вместо да се фокусира върху динамиката, формите на проявление и трансформациите на престъпността и на тяхната законова рекомендация, той защитава и следва една социологическа аналитика, чиято основна цел е да представи обоснове структурната динамика на противозаконните практики, като взаимосвързана с властовата ефективност на наказателните системи, като чете тяхната потопеност в специфичните социални условия на българското общество през следващите етапи на прехода му към демокрация. И така разбрания социологически подход позволява на Мартин да не се концентрира върху количествените прояви на престъпността и многообразието на нейните форми. Нали си представяме какво изкушение е това, да кажем, ако тази книга беше попълнена с такива количествени данни.
а върху специфичните предпоставки на институционалната неефективност на българската наказателна система и върху начина и осите, по които престъпността се конструира. Властови инстанции, знаниеви дискурси и институционални форми. Монографията е аргументирана защита на тезата, че наказателните стратегии за социален контрол върху феномените на престъпността не могат и не трябва да бъдат редуцирани до философски или правни теории, както и до правосъдни системи, и че наказанията, макар и създадени и прилагани за да санкционират престъпленията и техните извършители, изпълняват и много важната роля да поддържат властовите функции на наказателните механизми. На второ място, и това за мен като човек, който също се е изкушавал от това да прави историческа социология, възприетата социологическа аналитика, аналитична перспектива дава възможност да се избегнат клопките както на едностранчивата историческа детерминираност, така и на социалната безтегловност и липса на историчност. Така се очертават едновременно и линиите и полетата на приемственост и тези на дисконтинуитет между развитието на наказателната система през периода на комунистическия режим и през годините на преход и демократични трансформации. Тази перспектива, например, позволява да се разбере, че социална неефективност на социалистическото правосъдие и всепроникващата престъпност от периода на късния социализъм са историческото условие, предпоставка за криминализацията на българското общество през 90-те години на миналия век. Но също така и че тази криминализация се облагодетелства от очерталата се дисфункционалност на връзките между различните инстанции на наказателната система в първите години на посткомунистическия период. Ще повторя отново, за мен така всяко изследване в областта на историческата социология е изправено именно пред това много голямо предизвикателство, как от една страна да отчете и да види има ли някаква приемственост, без обаче да стига до някакъв исторически редукционизъм. На трето място, оригиналността в социологическия подход на Мартин е в това, че чрез него той успява да провиди различни и, което за мен е много важно, не толкова очевидни измерения на изследваните феномени. Така, например, затворът се оказва не просто средство за законното наказание, лишаване от свобода, а институция, която е обрасла с извън юридически зависимости и ефекти, своеобразен административен апарат, който следва своя логика на развитие и съпротива. Познавателният метод оценка на риска, за който стана въпрос вече, пък става видим не само като научно обоснована прогноза за възможен криминален рецидив и за причиняване на сериозни вреди от отсъдения на самия себе си, околните и обществото, но и като специфичен властови инструмент. И накрая вече стана въпрос за това за кого би била полезна тази книга. Аз бих добавила към вече посочените аудитории още две. Едната това е аудиторията на представителите на държавни и граждански организации и втората, която ми се струва много важна, политиците. Аз лично си мисля, че у нези политици, които се отнасят отговорно към формирането на политики и също така, които сериозно се интересуват от реалните процеси в нашето общество, непременно следва да прочета книгата на Мартин. Успех още веднъж на тази чудесна книга на Мартин. Благодаря на професор Бояджиева. Сега времето ни напредна, но имате възможност за включвания, коментари. Можем да дадем и думата на професор Канушев. Така че заповядайте. Професор Хранова, за нашите студенти, просто да ви представя. Здравейте всички. Още едно сега, че страшно много се радвам на този труд. Той е такъв темелен труд. Крайъгълен камък на следващи изследвания или както обичам да се изразявам, площадка в науката. Не можеш да отидеш на следващия етаж, ако не минеш през този. Защото в науката асансьори няма. Но аз искам да смена малко така, тона на тримата професори, които наистина задълбочено са разчели този тритомник, за да кажа един общо взето весел мемуар относно
моите специални отношения с Мартин Канушев по отношение на Вапцаровото стихотворение «Песен за човек». За тези от вас, които не се сещат, особено студентите, това е за един от целбиец, който там се напил, убил баща си, защото баща му не му дал пари, и го вкарали в затвора и го осъдили на смърт, обаче в затвора попаднал на хора и станал човек. И когато там го екзекутират, той почва да пее, звездите му ръкопляскат. Този текст винаги е бил четен, като в затвора, нали, той се научил на комунистическа идеология. Това някак си оправдава. Това минава съзнателно или не през всички литературоведски прочети. Оправдава от всеубийството, човешкото триумфира с гласа на звездите и ставането човек се случва. За разлика от литературата, която обича да описва това ставане, в случай не е описано, значи то е елиптично, такова, редуцирано, премахнато. Как се става човек, т.е. как се става нещо по-голямо от собственото ти престъпление, остава така неразгадаем факт. Работата е много педагогическа в тези мои отношения с Мартин Канушев, затова, защото през последните години аз писах доста учебници, и се бях много оплашила за това, че стихотворението «Песен на човека», което беше в държавните учебни програми предишните и се учеше в 8-ми клас, може пак да зайче, моля ти се, се така, може пак да остане в учебните програми. За щастие това не се случи. Но докато чакахме новите проекти за програми, аз задължително говорих с Мартин и му казах, виж сега, значи аз урок за този текст без теб няма да правя, така моля се, нека да ти дам една рубрика, ти да я напишеш. И изобщо искам тук, така да си кажа, историческа социология, наказателни неща, престъпления и наказания през твоя език. Непременно трябва да се смени литературоведски език точно за този текст, да се покажат такива перспективи. Той му изгледа с дълбоко презрение. Канушев, не гледай надолу. Та, изгледаме с дълбоко презрение и каза, аз стих бе, ще дам там закона, който действа 42-а година, ти ще си извадиш. Ма викам, не, аз не ще да чета закона, аз искам ти да направиш неговата интерпретация във връзка с този текст. На което той нещо половинчато обеща. След това аз пак го търсих. Нали, общо взето, така, гризайки ногти, докато чакаме програмите, защото така, с песен за човека аз сама не бих искала да педагогствам. Трябваше ми точно и само Мартин Канушев преди 5 години, това вече работеше тритомник. И неговата дълбока съпротива към това начинание, в крайна сметка се увенча с факта, че стихотворението не влезе в задължителните учебни програми за нито един клас. Аз съобщих това на Мартин леко тъжовно, защото вече си го представих този урок. Как нещо ще се качи над литературата, и това е неговия почерк и неговия, и неговата интерпретация, и как от това литературата ще просветне отстрани и изобщо ще стане едно ново нещо. След като стихотворението «Песен за човека» падна от учебните програми, аз му казах, Марто, ми няма да го правим това, дето сме го замислили. Така аз нищо не съм замислил и нищо не съм ти обещавал. Но във всеки случай това дет станал човек. Окей, с какво се учи Вапцаров? Аз казах с превъзходни неща, като стихотворението «История», стихотворението «Прощално», няма вече «Песен за човека». Той беше много щастлив. Защото каза, в крайна сметка, това попаднал в затвора, попаднал на хора и станал човек. И ми няма да го забравя това изречение. Аз, ако вярвам на литературата, нямаше да го напиша този тритомник. Няма за какво да се пише. Попада в затвора, става човек и готов. Литературата твърде бързо ги решава някакси тези неща. Аз обичам по-бавно да ги мисля. И винаги с огромна приятелска обич ще си спомням за тези наши несбъднати, така да кажа, педагогическо-научни начинания. Затова, защото още тогава изпитах просто тази хуманитарна потребност да се излезе от литературата чрез нещо толкова осветляващо, каквото работеше той. Така че аз много благодаря, че написа това.
И обещавам, че ще ги прочета с молив абсолютно и с голям кеф. И честито, най-важно. Благодаря на професор Хранова. Сега, ако някой друг колега би искал да се включи, има възможност. Професор Фотев. Искам да кажа две думи, защото не знам колко ще продължи дискусията, пък след малко аз трябва да излезна. Дискусията върви изключително интересно, много задълбочено. Това означава, че имаме една много важна книга. Голяма книга, важна книга. Аз бих влезнал в... Но ние нямаме физическо време. Бих влезнал в тази дискусия, обаче бих поставил едно условие. Значи, иначе моето участие не би било, така се каже, възможно. А то е съгласие върху това, че формата на научното знание е дисциплинарна и има монодисциплинарни, интердисциплинарни, трансдисциплинарни и мултидисциплинарни науки. Значи това за мен е условие, без което аз не мога да влезна каквато и да е дискусия. Сега, другото нещо, което искам да обърна внимание, че има един много тежък конфликт между правната наука, която е нормативна, и социологията, която е емпирична наука. За щастие, в българската традиция преди 9 септември за пръв път се преподава в България социология в юридическия факултет. Много интересно. И изобщо в тази традиция, преди да бъде всичко разрушено на 9 септември 1944 година, значи в тази традиция, първо известно е, че има една плеяда от изключителни юристи в България. Няма друга наука, според мен, където може да има такъв, да се каже за такъв феномен. И ключовите фигури в юридическия факултет тогава имат много позитивно отношение към социология на правото. Сега, тук това е изключително важно, защото трябва да бъде, да има много голяма яснота как е възможна срещата между една емпирична наука, която е социологията, и една нормативна наука, която е право. Значи има гениални примери за това и на първо място трябва да посочим Макс Вебер, нали? Избягването, нарушаването на този много строг принцип на тези науки води до много опасни неща. Например, ако имаме време, аз бих обсъждал въпроса, ключовият въпрос за съдебната дискреция. Значи, тук се срещат правото с това, което е извън правото, и това е много опасна среща. Аз смятам, че в това, което обърна внимание професор Вацов в негото блестящ кратък анализ, значи тук има много важен въпрос. Да видим, защото ако съдията базира своето решение на основата на тези експерти, които ги събира, той напуща правото. И тук всякакъв суверенитет на съдията в смисъл на личност не може да говори. Той не говори по никакъв друг начин, освен от името на закона. По никакъв друг начин. В момента, в който обаче отива на тази граница, където е съдебната дискреция, и той трябва да принесе присъдата според своето убеждение, нали? Така всички знаят това клише. Там той вече се намира в много опасна ситуация. И тук за мен би било много интересно да се срещнат някои големи юристи, които имат отношение към този въпрос, например Дворкин или пък... Айде да не влизаме в такива подробности сега.
Защото другото може да е много интересно, но мен ме интересува това, което е особената позиция, призвание и професионална гледна точка на съдията. Той не може да бъде социолог и той трябва да вслуша много внимателно, ако му говори някакъв там експерт, който е експерт по социални въпроси или по психиатра или по нещо друго и така. Затова обръщам внимание на това нещо, защото очевидно, че времето ни е ограничено и не може да стане тази дискусия, но това означава, че Мартин Канушев е написал един труд, с който съгласен съм с професор Хранова, че това става, как го каза тя? Тя го каза много красиво. Нали, става една площадка, от която който иска да се скача по-нагоре, не може да я подмине, не може да я заобиколи. Да му пожелаем, няма да бъде изненадващо моето пожелание, вдъхновение и щастие. Това му пожелавам тук, защото като има вдъхновение, ще има нови книги, нови неща, нови постижения, пък за един човек, който се е посветил на науката, това е щастието. Няма друго. Благодаря ви, професор Фотев. Имаме според мен два варианта. Един, как да продължим нататък. Администраторите от колегите от Нов Български университет ми писаха, че разполагаме с време до 19:30, т.е. не сме ограничени и притиснати към момента. Видях, че колегата доцент Ясен Захариев поиска да се включи също. А вторият вариант е да дадем думата сега на автора и след това да видим пък ремарките на Ясен. Теодора, предлагам да изслушаме и другите колеги и аз накрая ще кажа нещо кратко. Мисля, че това е реда, да. Добре, даваме думата тогава на колегата Ясен Захариев. Заповядай. Благодаря, колеги. Отдавна не съм се виждал с професор Канушев и затова си позволявам в момента да го поздравя. Откакто го познавам, всъщност той пише този труд още преди да бъде професор Канушев и в момента завършването му е нещо, което само с помощта на въображението мога да си представя какво е от гледна точка на автор, който стои за такова времево и не само усилие. Това е, което исках да кажа. Поздрав от сърце за свършената работа, която аз не познавам, затова и не мога да коментирам. По-скоро ми е интересно дали с това, с този край в една огромна изследователска работа, след него какво предстои, дали ще продължи професор Канушев в същата посока или неговият интелектуален интерес ще отиде в някакво съвсем различно социологическо или може би друго интер, транс и така нататък дисциплинарно поле. Поздрав от мене и най-добри пожелания за каквото и да избере да прави, към каквото и да избере да насочи своя потенциал професор Канушев. Това е от мен съвсем кратко. Благодаря. Благодаря на доцент Захариев. Сега приканвам други колеги от публиката да се включат, ако имат готовност. Ако не, да дадем думата на виновника за събирането ни тази вечер. Да, бяха поставени доста интересни въпроси. Ако искаш, можеш да вземеш отношение. Да, разбира се, на професор Кунчев. Разбира се, ако няма желаещи. За сега никой не дава. Добре. Сега аз бях подготвил някакво такова тотализиращо изказване за края, но ще се откажа от него, защото бяха повдигнати според мен няколко важни въпроса. Сега отзад напред, по спомен, очевидно е по повод въпроса на доцент Ясен Захариев. Аз вече имам проект, идея за следваща книга. Сега моите приятели най-близки са ме заподозрели, че съм започнал да пиша четвърти том.
и вероятно така ще се окаже един прекрасен ден. Искам да напиша, все пак, може би това е тайна лично, но ще го кажа, защото Ясен ме попита. Искам да напиша една голяма книга, която да бъде по социология на насилието, и съм подбрал, според мен, 15 от най-значимите концепции в това тематично поле. Надявам се да мога и да... А и сега работим върху, както професор Вацов каза, върху брой на критика и хуманизъм със съставител професор Стефан Попов, върху извънредното положение, и аз мисля, че доста напреднах в работата си, поне върху Шмидт, Бенямин и Агамбен, така че заедно с Хана Аренд и Фуко, мисля, че започва да се очертава някакъв корпус от теоретични дискурси върху насилието, които надявам се един ден да успея да обединя в обща изследователска платформа. Така че това е отговора. Ако се окаже, без да искам четвърти том, това вече ще бъде неподозирано и за мен самия. Ще оставя въпроса на професор Фотев, който не знам дали излезе или все още не чува, но ще искам да кажа две неща по повод наистина, и аз накрая ще благодаря, разбира се, но специално благодаря на професор Димитър Вацов по повод неговия изключително интересен и съдържателен коментар. Две неща бих казал. Значи понятието за опасност не е юридическо. Според мен то е вкоренено в началото на 20 век през криминалната антропология, най-вече в варианта на италианската антропология и на белгийската школа за социална защита. Адолф Пренс го използва за първи път през 1910, но така или иначе то не успява да намери в общия корпус от закони на българското буржуазно общество централно място. Разбира се, лека по лека бива имплантирано в извънредното законодателство, макар и да не в закона за защита на държавата и в закона за защита на нацията и в закона за разтурянето на политическите партии, то присъства някъде експлицитно, някъде контекстуално. За разлика от това, и което е наистина особен, много специфичен феномен на българския комунизъм, аз продължавам да споря с историците, които твърдят, че българския комунизъм е едно към едно пренесен болшевишки опит, и принципно не съм съгласен, защото примерно у нас, само един пример, с който скоро повдигнахме като въпрос, така наречения преходен период се нарича народна демокрация, а не диктатура на пролетарията, и това според мен въобще не е случайно. Много е любопитно, и аз съм го показал, мисля, още с създаването на трудово-възпитателните общежития, че и двете наредби за политически опасни лица. Понятието за опасност дълбоко се вкоренява в комунистическото право, в кавички, разбира се, право, и се разпръсква в цялото законодателство. Професор Михайло отбеляза факт, който в известен смисъл за 30-те години демократично развитие е наистина потресаващ. Нашия наказателен кодекс е от 1968 година. Ние не разполагаме с нов наказателен кодекс. Аз два пъти попитах по-предишния омбудсман на лекциите му в Нов български университет, според мен изключителен юрист, Васил Пенчев, който ми каза, че никога няма да имаме нов наказателен кодекс, ако нямаме ясна и последователна държавна наказателна политика. Така или иначе, и до ден днешен, забележете, отворете кодекса в общата част, нали, има над 50 изменения и допълнения на кодекса, а в общата част дефиницията за престъпление извън четирите юридически белег, вина, противоправност, деяние и наказуемост, в
фундамента е понятието за опасност. Всяко престъпление, колеги, и до ден днешен у нас се дефинира като обществено опасно деяние. Сега, много можем да разговаряме на тази тема. Аз мисля, че основните трансформации по повод дисциплинирането на съдебния апарат, да използвам един фукуянски термин, минават през инициации от затворническата институция. И дано не съм лош пророк, но и това ми е най-радикалното изказване, но един ден юристите, вероятно те ще закъснеят за пореден път, ще бъдат изправени пред това да включат понятието за риск в корпуса на законодателството. Не в невидимите затворнически практики, не в, така да се каже, експертизата на всички тези обрасли около затвора институции, а в самия корпус на законодателството. Аз си мисля, че ако колкото по-бързо бъде извадено понятието за опасност от българското законодателство, толкова по-добре. Разбира се, тук трябва сложна, последователна и дълга аргументация и политически битки в парламента и така нататък и така нататък. Лично аз смятам, че юридическата колегия на нашата страна, в частност наказателно-юридическата колегия у нас, не е подготвена за такава радикална промяна. Дали то да бъде заменено с понятието за риск, това също е огромна тема с изключително важна аргументация и дългосрочни последствия. Това е едното, което. А другото, което ми се вижда изключително важно по повод изказването на професор Вацов. Ние продължаваме, нашите студенти не разбират защо сме такива. Хайде да използвам заглавието на оня велик сборник на Иван Еленков и Румен Даскалов. Не разбират, защото историята, която, оставете настоящето, но историята, която стига до днешен, се представя от историците като еднолинейна, като пречупена, като една в известен смисъл безкрайна спирала на насилието до прага на демократизирането. Опитах се в моите изследвания да направя някакси многопластова история. Опитах се да хвана нивото на политиките държавните, опитах се да хвана нивото на законите, опитах се да хвана нивото на правосъдието, опитах се да хвана нивото на институционалните практики и цялото това да го изградя в една, надявам се, успешна социологическа картина. Това, което обаче е много важно и тук покрай някакви актуални мои занимания с законодателството и практиката на Народния съд от 44-45 върху който работя в момента, за пореден път се изненадах от самия себе си. Аз продължавам да мисля 9 септември като разлом. Като разлом продължавам и това е огромен проблем за самия мен. Няма съмнение, сега тук много може да спорим, дали това е регресия, дали комунизма е трети път, дали е някакси отклонение, дали ако следваме модернизационните теории, модернизация без модерност и така нататък и така нататък и така нататък. Опитах се да прехвърля мост между тези разломи в нашата нова история. И както каза професор Вацов, аз съм абсолютно убеден и ще споря с всеки историк, либерален или демократичен или неолиберален и със всеки юрист, без значение дали от класическата или от неокласическата школа, че определени структурни предпоставки за възникване на българския комунизъм, в, да използваме логиката на дългите периоди в историята, са създадени и подготвени в периода между двете световни войни. Така че аз мисля, че е време някакси тези преходи, които аз и така ми започна работата през преходите, но разбрах много бързо, че за да разбера преходите, трябва да разбера периодите на нормално развитие. Така че и от гледна точка на извънредното законодателство, ето ще кажем няма защо. За нещо просто. Закона за защита на държавата е приет на 23 януари 1924 като пряко следствие от септемврийското въстание или септемврийските събития от 23-та от нормално работещ парламент.
В този смисъл той не е акт на правителствената власт, на изпълнителната власт, не е извънреден акт, не е и наредба, закон или декрет по спешност. За сметка на това, основният закон на ранния комунизъм, наредбата закон за защита на държавната власт, е приета абсолютно извънредно. Без народно събрание, тя е и наредба. Обаче, ако вземете съдържателно, ще видите, че оригиналният текст на закона за защита на държавата от 24-та и оригиналният текст от март 45-та на закона за наредбата закон за защита на народната власт, от 16 състава 14 са идентични. Да. Това исках да кажа. Според мен това е голяма задача, която предстои. И последния въпрос, поне ако правилно съм назвал, въпроса за от коментара, това беше точно въпрос от коментара на професор Фотев. Вижте, няма никакво съмнение, че никой съдя няма да ще си признае, че не се ръководи от закона. Разбира се, че се ръководи от закона и примерно за обикновения състав за убийство, 115 член на българския наказателен закон, предвижда наказание между 10 и 20 години. Само, че тук се намесват един куп обстоятелства, които могат да свалят присъдата на долния прак, на 10-та. Има огромно значение дали ще бъде в средата или горе. Плюс това, знаете, че за определен тип престъпление в нашето правосъдие беше въведено предварителното споразумение, призната вина и поемане на отговорност срещу редуциране на наказанието с 1/3. Не за убийство, разбира се, но за един куп други престъпления. Подмолно, значи не съм аз, и приключвам тук, Енрико Фери го е казал още през 1898, и това е косвеният отговор на коментара на професор Фотев, че е време, че той буквално казва, един от лидерите на италианската антропология, че всъщност експерта и съдята са се разменили ролите и е време някакси съвет от експерти да след цялостна преценка да връчи доклад на съдята, който да е едва ли не основното, така да кажа, основното доказателство при претеглянето на съвкупните доказателства и изграждането на вътрешното убеждение на съдята. Този проблем стои отворен. Според мен на нивото на закона е ясно, на нивото на правосъдието вече има някакви анклави, които променят наистина и изместват съдийската функция. На нивото на изпълнението на наказанието, т.е. на лишаването от свобода, аз съм абсолютно убеден и категоричен, че... ще дам един пример. Дори в нашето право и в нашето правосъдие, знаете, че основното понятие в затворите, в наказателната институция на задържането е понятието режим. Има 4 вида режим, от свръх строг или специален, който е за доживотно осъдени и особено опасни рецидивисти, през строг, лек и общ. Забележете каква полуавтономия или полусуверенитет в наши термини си е изградила затворническата институция. Съдята определя само първоначалния режим на задържане. И примерно не може на доживотно осъдение да постанови друг, освен специален. За сметка на това, всяко предвижване към по-тежък или към по-лек режим установява в рамките на самото изтърпяване на наказанието след цялостна преценка от страна на затворническата администрация и затворническата експертиза. Това е моят заключителен коментар. Благодаря на всички, които се отзоваха на поканата. Благодаря на, разбира се, благодаря специално на рецензентите на втори том, професор
Екатерина Михайлова и на третия том и професор Петка Бояджева. Благодаря на моите колеги и приятели професор Христо Тодоров и професор Димитър Вацов за изключително интересните и компетентни становища върху създаденото от мен. Благодаря и на всички слушатели и присъстващи колеги и най-вече на нашите студенти, и се надявам те малко или много да проявят интерес към моята изследователска работа. Дали съм успял? Успях в известна степен. Надявам се, както казваше един мой преподавател, след нас други ще продължат и вероятно ще постигнат значителни резултати. Благодаря на професор Канушев. Предлагам да сложим точка на днешната среща. Беше изключително интересна. Пожелавам на професор Канушев да е здрав и да ни зарадва с нови изследвания на книгата. Разбира се, пожелавам ангажирани читатели. И радвам се, че бяхме, макар и по този опосредствен начин, заедно. Пожелавам ви приятна вечер и до нови срещи. Смет на книгата и на Мартин. Довиждане! Лека вечер! Чао, чао!